Рецептите на Анджи. Кошнички с гуакамоле и скариди. Здравейте! Ако има някой там, това е готварският ми блог, а това е кухнята ми. Днес ще направя едно предизвикателство. Ще приготвя кошнички с гуакамоле. Това е сос от авокадо и скариди. Със сигурност ще изненадате семейството си, приятелите си или този, за когото го приготвяте. Аз искам да изненадам учениците от студиото, защото знам, че ще им хареса. Даже най-много на Нати ще й хареса, защото знам, че тя обожава скариди. За учителка като мен няма по-хубаво от това да виждам как учениците ми растат. Обожавам ги. Така, за кошничките с гуакамоле и скариди ми трябва добре озряло авокадо. Трябва да е мекичко. Добре, за да направя гуакамоле, домати, зелен лимон, зелен лук без пера, форми за фурна като тези, кимион, черен пипер, олио, сол и тук трябва да е перфектно. Многолистно, тесто и скариди. Ще ги снимам така, Че ще ви покажа всички продукти. Така, я от тази страна. Готово? Супер, перфектно. Така, да видим. Вече включих фурната преди малко Горе-долу на 180 градуса. и сложих вода да заври. По-малките помнете да помолите някой възрастен да ви помогне. И така, първо трябва да взема формите. Супер! В тях ще сложим многолистното тесто, което ще е основата на кошничките. Така, Ще го разстеля тук. така, да. Разрязвам внимателно. Ето. Ще го натисна и ще махна излишното. Пише, че накрая трябва да го бодна с вилица. В ето този поднос ще го занеса до фурната много внимателно, защото Вече е горещо, горе-долу 15 минути. ще го снимам. Да видим. Внимателно го извадете. Ах, колко приятно са бухнали кошничките ми. Ето ги. И така продължавам нататък. Тук пише да Сложа вода да заври. Вече ври. трябва да поръся с малко сол и да махна обвивката на скаридите. Опашката им да е прилепена и после да ги подправя, да им извадя черната нишка без Да чупя тялото. Каква е тази черна нишка на скаридите? Те имат черна нишка? Имат черна опашка. Ох, да не губя време, да звънна на Олга, тя сигурно знае. Здравей, Олга, как си? Здравей, Анджи! Щастлива! Щастлива! В магазин за обувки съм! Колко хубаво място! Обожавам го! Кажи, защо се обаждаш? Да не би да имаш проблеми с любовта? Ами проблеми с любовта винаги има в живота ми, но всъщност ти се обаждам, защото приготвям скариди. Пише, че трябва да им махна някаква черна нишка. Ти знаеш ли как става? Много е лесно, не знаеш ли? Взимаш скаридата Да. и за да извадиш черната нишка, първо трябва да е изсушена. Взимаш клечка, Да. забождаш я в опашката на скаридата и после дърпаш нагоре и хоп! Махнахме черната нишка. Лесно е, нали? Това ли е? О, Олга, ти си царица на кухнята. Знаеш ли, малко ти завиждам. Няма за какво да ми завиждаш. Съкровище с малко практика ще станеш отлична готвачка. Не, казах, че ти завиждам, че си в магазин за обувки. И така, пробва ли нещо? Не, нищо особено много.
много обикновено. Едни пантовки, за да ходя из къщи. Не знам. И тези токчета ми харесват. Ага. И тези също ги Всичко пробвах. това ли? Ами вече избрах. Готово. Пробвала си всичко това? Да. Всичко това пробвах. И знаеш ли какво? Какво? Избирам тези. Кои тези? Олга, на това ли му викаш нещо обикновено и удобно? Ами хубаво, какво искаш да направя? Кой може да устои на чара на прекрасни обувки с висок ток? Тръгвам си, виж ме. Ето, гледай ме. Внимавай, Олги! Чао, Олга! Олга! Тази Олга! Успяхте да видите, Олга не знае да избира удобни обувки. Но знае много за готвенето. Така, дойде моментът. Да се заловя с каридите, трябва да ги обеля. Така, както каза Олга, с една клечка да видим дали ще стане. Трябва да дръпна от тук нагоре. Ето я, черната нишка, доста е грозна. Махнахме я. Последната скарида. Е обелена и чиста. Така, внимателно да не се опарим, защото водата е вряла. Ще сложа скаридите, за да заврят, да видим. И сега, като са вече бели, ги изваждам. Бързо е, за 30 секунди горе-долу или за минута. И така, сега трябва да Напълня гуакамолето, трябва да смеля авокадо. напълня да нарежа доматите, добре да ги прибавя. Така, тук ще приготвя авокадото. Ето домата, който измих, ще го нарежа на Купчета. Добре. малко лук, Готово. Черен пипер, малко, няколко капки олио, сол, малко кимион, и накрая сок от зелен или обикновен лимон. Колко вкусно! Ето моите кошнички за гуакамоле и скариди. Ще ги снимам. така, за да видите. Цялата бъркотия, която направих. Кошничките ми са качени в блога. Както вече. Че знаете, за да запомним и да не забравим, нека повторим, за да упражним. Сложих многолистното тесто във формите и го притиснах към стените, боднах с вилица и сложих във фурната за около 15 минути на 180 градуса. Сложих във вряла вода с малко сол с каридите, като преди това им махнах обвивката и черната нишка според съвета на Олга. Смлях авокадото с вилица, докато стана кремообразно. Нарязах лука и го добавих към пюрето от авокадо, после нарязах доматите на купчета и ги прибавих към сместа внимателно. Поръсих с зелен лимон, сол, черен пипер, кимион, разбърках всичко. Накрая напълних кошничките, поставяйки върху тестото гуакамоле и отгоре скаридите. Страхотно, невероятно, сигурна съм, че на Нати много ще й хареса. Така, сега ще я ги занеса. Още сега ще я ги занеса, защото закъснявам за час по Пеене, трябва веднага да тръгвам и да побързам тъкмо. Ще поспортувам малко. Надявам се да решите да направите кошничките и да ми пишете в блога как са ви се получили. До следващата рецепта. Чао! Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков.